Значи, ако на някой му се ходи сега и искате да си направите шествие или да си направим шествие, за да покажем в града, че ние съществуваме и че те могат да се присъединят към нас, ако искаме да съберем повече хора, ще ви кажа какъв ни е маршрута горе-долу, как сте го предвидили, съобразявайте се с това, за да... Mi mente che mi